Здравей! И какво става YouTube? Аз съм Стоян, това е Fruit Ninja. Ще играем тази хубава игра. PC версията. Сега ще изиграем един класик мод, да се опитаме да си минем рекорда. Ей. И така, какво да кажа за играта? Че има един класик мод, Zen мод и аркейд мод. И също си поговорим малко за моя профил. Така, да знаете, много често не качвам клипове. Просто понякога нямам време. Имам пред... Заед съм с други неща. Затова не качвам клипове понякога. Но ще качвам. Когато иде, ако не съм качил клип един ден, значи ще кача клип на другия ден. И така да знаете, просто защото да не се очудвате, че аз да не спра да качвам клипове. Това няма да стане. Ще си качвам. Се малко е гръмна бомбата. Така малко цепи, това защото снимам. В момента играем с 60 фрейма. Което е добре, че игра с 60 фрейма. Опа. Дано си мине рекорда. Ох, се малко гръмна бомбата, лили. И играта е някъде към 50 мегабайта. Свалих си я от Замунда, разбира се. PC версията, както казах. Така има шанс да си мина рекорда. Има. Казвам, че има шанс. Но съм не трябваше да го казвам. Няма значение. Така, сега ще изиграм един аркейд мод. Ето го аркейд мода. Той ми е 455. Ето го и моя любим банан. И особено това замразяващия банан. Тук аркейд мода е така са го написали, защото опа, за малко е с бананите. И е един от най-хубавите модове. Мен по принцип ми харесва. Това е просто. Това е епик. Епик. Не! Майко! Имаше шанс да си мина рекорд, ако не бе гръмнал тази бомбичка минус 10. Не, може да го мина, не се знае. Но казвам, може да не стане пак като в класик мода. Как не ми върза късмет. Така, времето си изтича, виждате. Това не е добре. Май няма го минеме. Да, няма го минеме. Ако не, ще опитам още един път, не се знае. Така, 10, 15, 20, 45. Не го минахме. Така, ще опитаме последен опит. Сега, ще опитам още един опит. Днес съм болен. Не бях на училище. Имах просто температура. Иначе, по принцип, аз сега трябваше да съм на училище.
Дай малко шмъркам. Така, това е хубаво са. Са, режем на плодове. Айде. Не, може. Сега вече имаш малък шанс. Има малък шанс за сега си го мина вече. Това да си мина. Рекорда. Ох, ще я забравя как се казваш. Дали беше рекорд или какво. Хубавото е, че банана и ти спира времето. Имам пет. Да, да, спира ти го. Аз мислех, че само ти го замразява и ти тече по-бавно, но то ти го спирало. Сега чак се усетих. Аре, дайте ми някакви хубави банани, да направя нещо епик. Така. Чак за толкова малко секунди не ми се вярва. Така. Сега видим докъде. 10, 10, 10, добре, 3 десетки, 30. Хора, мисля, това е този епизод. Надявам се ви е харесал клипа. Дайте един subscribe или един лайк или и чао.